Прокрадвайки се из тъмни гори, откриваш тайни. Понякога намираш погинали градове, като Ангкор в Камбоджа, друг път ръждивите струни на княжеския лифт. Възможно минало в бъдеще. Княжевския лифт е открит през 1962 година и отвъд гръмките статистики за 11-минутно изкачване от Княжево до Копитото или 600 души капацитет в час, се крие тъжна история, и то кратка. Малко след откриването на въжената линия, в тежка авария загиват 6 души. Кратката му история обаче приключва през 1992 година при поредната авария, резултат на десетилетия за обикаляне на защитите на лифта, тъй като поддръжката му е занемарена. Не можем да променим миналите си избори, в това число съдбата на княжевския лифт. Не можем да прелетим назад, за да вкусим какво е било да се носиш плавно като лодка в спокойно море, изкачвайки хребета на Копитото. Шегувам се, можем точно това, да прелетим сякаш сме лифт. Едва ли съвременниците на откриването на лифта са си давали сметка докъде ще се разпростре техническия напредък, а като ползватели на лифта не са предполагали и до какво занемаряване ще се стигне. Всички позиви за постиженията на комунистическия период, страната ни така и не развива фабрика или работилница за лифтови съоръжения, а княжевския лифт е базиран на модел от 1947 година. Разбира се, прелитането ни над маршрута на лифта има своите ограничения. Просеката, която е била изсечена за лифта, на много места е погълната от гъстите корони на дърветата, расли тук повече от 30 години. Природата си възвръща нейното. Освен това, коварните течения, завихрещи се между хребетите, комбинирани с владайските ветрове и епизодични прояви на фьон, създават особено динамична среда, в която правата линия се поддържа трудно. Съдбата на лифта е предопределена